Стопаните на стари, немощни и болни магарета ще имат възможността да ги оставят на грижите на работниците в приюта край село Баничан. Той разполага с 3 магарилника, пасища и има възможност да приюти 60 магарета. В момента на санаториум са 53 дългухи приятели на човека. При нужда пространството може да бъде разширено и да поеме 120 магарета, които вече не са нужни на стопаните си. Магаретата са едни от най-служещите на човека животни и едновременно с това най-зле третираните. След десетилетия служба те обикновено биват продавани за месо в незаконни кланници. Долината на магаретата дава алтернатива на собствениците, когато магарето вече не им е нужно по една или друга причина, то да бъде предоставено на приюта, където да може да изживее спокойно старините си. Там за животните се грижат ветеринарен лекар и гледачи. Стремежът им е насочен към това да помагат на стопаните, да ходят по места, да подрязват копитата на магаретата, да лекуват, да извършват профилактика, за да може животните по-дълго да служат. Целта на управителите на приюта е в бъдеще не само да се грижат за магаретата, но и да образоват и информират техните стопани. Това не е първата инициатива на ветеринари в действие. Организацията вече от няколко години полага грижи за близо 200 магарета в 12 населени места около Гоце Делчев.